Всички асоциираме Египет с древна история, пирамиди, фараони, храмове и божества. Наскоро открих още едно богатство на Египет, а именно Червено море. С кристално чистата си синееща вода и бели пясъци, районът около Хургада лесно може да бъде объркан с някоя още по-екзотична дестинация, като Малдивите. Подводният свят е изключително богат, с красиви коралови рифове и разнообразни рибки. Ние правихме шнорхелинг и успяхме да ги видим отблизко, както и няколко медузки, но за мое щастие медузите тук в Египет не жилят. Освен привилегията да бъде разположена на брега на Червено море, Хургада също впечатлява със своето пристанище, където е пълно с магазинчета, може да се напазарите оттам и да се пазарите с местните. Резортите предлагат различни шоу-програми, представящи египетската музика и традиции, а те самите често са и на брега на морето и на много достъпни цени. Ако Хургада е грабнала вашето внимание, изгледайте YouTube видеото, за да видите какво да правите в тази част на необятния Египет.